Здравейте, днес сме с Марчи. Тоест, той ще ми задава въпроси. Марчи, да. Почнахме ли, Ани? Да, отдавна. Преди 20 секунди. Ани, кой ти е любимия сладолед? Не знам, може би шоколадовия. Любимия ми е. Шоколадовият ти е любимия десерт. Кой ти е любимият цвят? Лио, чакай, това е трудно. Чакай сега. Двумеса между два цвята. Сиро-зелено. Синьо-зелен. Така, кой ти е любимият десерт? На мен е сладолед. Да. Той на мене ми е сладолет, ама понеже зимата съм болна от него, предпочитам тортата. Да. Ама аз говоря за лято. Защото сме пролет, 2017, честито, аз не стих 100 пъти. Да. Да, сладоледа. Да, въпреки че още не е дошло лятото, наближава. Да. Сега поговоря. Да. Кой ти е любимият предмет по рисуване, в училище? Рисуването. А любимия материал, с който обичам да рисувам на рисуване като ходя, е с въглен. Да, и аз съм рисувал с въглен. Например, днес е 21, нали? Да. Вчера на 20 рисувах с въглен на моето рисуване. Станам изключително красива снимка. Ще ви покажа в някои мои клипи по-нататък и да. Ана, колко само е дълъг клипът? Някъде към 2 минутки. 2 минути. И така, време е да приключваме. Чао, мои приятели. Да. Че моя мобилен не снимал и затова миналото в интервю с теб няма, как се казваше, звук. И затова от днес нататък ще снимам с мобилена за другите хора. Те ще ми пращат с Viber и да, ще изпращаме. Да. И така, айде, чао, приятели. Чао! Чао, да знаете, просто не ми пука, важно е да сте го гледали, лайквайте, дизлайквайте, важното е, че някой го е видял просто този клип, за мен това е. Хайде, чао. Стига бе! Чао.